Здравейте! В днешното видео ще ви покажем един автомобил Infiniti FX30 с един проблем, който е свързан с това, че преди 2 години са му спирали DPF филтърът в град Русе от известен колега, който е спрял DPF на тази кола механично и софтуерно. Колата 2 години е вървяла окей, не е имала проблеми, но 2 години по-късно се случва това автомобилът да няма мощност. Ето е така, даваш газ, в момента е газ до край и автомобилът няма мощност. Движи се някакси, но не с пълната мощност, която трябва да има. За целта мога да ви го покажа и на диагностика. Сега ще погледнете. Най-горният ред е впръскваното количество гориво при диагностика, която гледаме. На газ до край, натискам и виждате, че максимално впръскваното количество гориво е 30 мг, 31 за момент. Това количество за този 3 литров двигател не е каквото трябва да бъде. Сега ще направим, отбиваме. Правим един експеримент, в който да видим как ще е автомобилът. Хванем капака. Махаме буксата на ето това нещо. Нарича се дебетомер. Airflow сензор, MAP сензор, има различни наименования. Ние го разкачихме и сега ще видим какво се случва с дебетомера и с автомобила. Като в първите впечатления са, че на таблото нямаме никакви грешки, никаква сигнализация, че ние сме откачили тази важна част за двигателя, която измерва количеството въздух, което постъпва в двигателя. И по нейните стойности се определя какво количество гориво да бъде впръсквано в двигателя. Нека да натиснем автомобила и да видим има ли мощност. Даваме газ. Хоп. И да, вече автомобилът се ускорява перфектно. Сега да погледнем и на диагностика, да видим какво се случва. Даваме газ. И виждаме, че горивото е 62-63 мг, което е супер. Та каква е историята тук? Накратко, при майстор, който е с добро име в град Русе, премахнат DPF. Преди 2 години автомобилът не е имал мощност. От няколко дни върнал се е при майстора, той не е обърнал внимание на клиента. Клиентът е обиколил няколко сервиза преди това, които да му правят диагностика. Ходил е в Nissan, в различни градове, търсейки проблема, докато е стигнал до нашия сервиз, който малко по-рано, преди около 2 часа, му направих диагностика на човека в негово присъствие и му показах за какво става на въпрос, какви са проблемите на автомобила и какво трябва да се направи, което ние, разбира се, ще го направим.
Но идеята с това видео е за всички останали да си вземат поука, че цената, в случая той е платил скъпо и тук не се опира до цена, до ниска цена за премахване на DPF-а, а просто до некачествен софтуер. Та идеята е, че трябва да бъде внимавано при кого и как ходите за такъв тип услуги. Другото най-важно нещо е да не са много добри и милички, когато ви вземат парите първоначално, а после при проблем да ви се карат и да се държат грубо с вас, което е абсолютно недопустимо. Всеки клиент си има правото, когато си е платил, да се погледне автомобила. Дори да са минали 2 години, не е лошо една диагностика да се погледне човека и да види наистина проблема в него ли е бил или не е бил в него. В случая проблема, както и вие виждате, е в софтуера, който е направен. Нарочно не показвам номера на автомобила, няма да кажа кой е майстора, който е правил автомобила. Това не е важно. Важното в случая е вие да си вземете някаква поука, да използвате хора, които са доверени и които дори при проблем, защото всеки човек бърка, могат да реагират обратно и да си оправят проблема адекватно, а не да ви обясняват как проблема не е бил в тях, дори не е решил да я закачи колата на диагностика, да погледне, да види за какво става дума с автомобила и така. Което за мен не е много окей. Вие също коментирайте, преценете как са нещата. Ние този автомобил утре ще го излекуваме и човека отново ще си има автомобил точно за един ден, поради факта, че се наложи да поръчаме един дебитомер, който ще пристигне утре, защото автомобилът е Nissan и частите са някой път с поръчка, когато са марки, които не са много разпространени на пазара. Затова и ще се забавим. Но човека е загубил толкова време в ходения на други сервизи, на диагностики, дадени грешни пари, за да търсят проблем, който за нас лично беше елементарно да разберем какъв е. Искам да ви пожелая успех с ремонтите, успех с майсторите. Всеки има право на лош майстор, на лош мапер. Вие не бъркайте в избора си. Ако имате някакви проблеми, обаждайте се, ще реагираме възможно най-бързо. Чао и успех!